Гостите ми днес са приятелки, имат много общи неща помежду си. Пишат книги, разсмиват хората, обичат хороскопите, страшни фенки са на котките. Много ми е приятно да кажа добре дошли на Наталия Танасова и Надя Брайт. Здравейте, добре дошли, момичета. Здрасти, Гала. Здрасти, Гала. Не мога да не попитам веднага как е моя и всеобщ любимец Румен. Винаги това е първия въпрос. Съжалявам. Румен, той е много добре в момента, е на диета. Имаме напредък от половин килограм, защото той е малко дебелича, както знаете. И сега имаме лека така рестрикция в диетата. Виж обаче каква дискриминация между котки и хора. Един леко дебеличък котарак може да стане абсолютен любимец, докато един човек да стане абсолютен любимец, трябва да е някакъв перфектен, всичко да му е изрядно. Абсолютно, изобщо не е честно. Не е честно и аз мисля. Голямо предимство имат. Взе наградата на Грация. Взеха тази награда. Това беше край на миналия месец. Hashtag Award се казва наградата. Това е българските Оскари за инфлуенсъри. И то всъщност вече не сме били ние инфлуенсъри, ние вече се казваме контент креатори, което означава създатели на съдържание. И аз точно... То за Румен е абсолютно така, само да кажем. Да, контент креатор. Да, точно бях научила майка ми какво означава инфлуенсър и какво работи, че това е легално и е напълно в съгласие с законите на републиката. Сега трябва да почваме от начало с контент креатор, но да, вече сме контент креатори. Нашата категория беше... ние всъщност с Румен... Аз така много е странно да говоря за себе си в множествено число. Вие сте какво да правим, да. Имаш ли ние... конкуренция? Да, ние взехме специалната награда, която беше за абсолютен любимец. Значи, между всички инфлуенсери, които са любимците на народа, ние сме абсолютният любимец, което е страшно признание от една страна. От друга, пък, нали, специална награда. Специалната награда обикновено се дава на човек, който не е достатъчно добър в някои от другите категории. Не съм специална. Това си е нещо като за цялостно творчество. То е всичко. Цялостен принос, да. На мен повече ми харесва тази трактовка. Харесва ми и на мен. Това и към двете. Книга, Надя, нова, ще чакаме ли? Както и... Благодаря ви за този въпрос, Гала. Този също е неочакван въпрос, нали? Радвам се, че още не са спрели хората да питат и да очакват. Пиша я, просто искам да е много по-добра от първата. И затова я толкова време я пиша. Това дали е така, онова дали е така. Аз много си харесах първата книга. Като я писах, като излезе, радвах се на всички добри отзиви. Една година по-късно я прочетох пак и си казах, Боже, половината неща трябва да паднат от тук. Това не трябва да е така. И сега просто искам да стане по-добре за това. Но пиша, малко ми остава още, за да я преключа. Значи добре. А Румен? Румен има две книги, една проза и една поезия. И на предварителния разговор ме попитаха дали предвиждам трета. И аз тогава казах, не знам, сега в момента имам страшно много работа. То в края на годината винаги така не мога да се концентрирам върху тая мисъл. И в момента, в който затворих телефона, се концентрира. Измислих как ще стане, за какво ще бъде и как ще направя. Вярно ли? Да. Няма да издадеш сега, нали? Ами не. Добре, тогава поне ми кажи, готов ли е той за фотосесия, за календар? Да чакам, ще чакаме аз поне. Той не само, че е готов. Календара даже, той е факт. И аз съм го донесла тук. Тази година, той всяка година, вече това е шеста година. Да? Шеста година издава тези календари. Миналата година беше на тема астрология календара, беше зодиакален. Тази е културен календар, понеже ми се иска в ежедневието на хората да има повече култура, по-малко истерия, така културата облагородява, тя намества чакрите, енергиите. И така, ето... Искам да го видим. Така изглежда. Боже, той е Мона Лиза. Да. Тази картина няма нужда от представяне. Американска котика. Да. Тулуз Лутрек, само че с сив котарак вместо. И раждането на Венера. До цители. Той е душевен. Тук вече е златин. Тук вече е златин, да. Който в момента е по-голямата звезда. Много е добре. Той е много луд, много бели прави, обаче винаги му се разминава, така че здравословно е супер. Поне за сега. Взаимоотношенията им с Румен? Топ са. Нямаме никакви проблеми. Никога не сме имали. Предвамъчка катарака, но кастриране. Да, да.
Да, трябва и. Виждаме и сега части от календара. Той е просто вълшебен. Ами тя ми подари един сега. Това искам е най-културното този, нещо. Той за мен ли си го донесе? Гала, този е за теб естествено. И тук обикновено това предаване се казва, ето първата бройка е за теб. Много ти благодаря. Само ама вече си това... подарила на нея. Добре, Надя, нищо, Надя. За... втората за защо теб? Го каза? Ми, за да се похваля, Гала, да не си мислиш, че съм някакво обикновено. Чуден, чуден, чуден. Много, много ти благодаря. Наистина много ти благодаря. Знаеш да, колко харесвам Катарака Румен и цялото му творчество, така да кажем. Надя, кажи ми сега ти за тези курсове, които правиш за свикване с промяната ли са? Какво, какви точно са? Скажи ми малко. Ами аз положих много усилия да... С коя промяна да се промяна? С всякакви промени. Много усилия положих, за да се обуча за коуч за промяна. Такава промяна, която не е просто на, за това как, какви резултати постигаш, как се представяш, а за по-дълбока личностна промяна. Да може да, когато искаш каквото и да е да промениш живота си, такъв е коучинга, може да искаш да пазаруваш по-малко, защо ли да го искаш това нещо, но може това или някой да си смени попрището, някой да си смени брачния партньор, сериозни неща, да. И това е обикновено, за да можем да преминем през нещо такова, да го направим и да оцелеем след това, да си продължим живота, изисква личностна трансформация. И да, и аз доста работих, за да мога да стана такъв коуч, да работя добре с хората. Съвсем скоро официално ще започна тази практика. Имам ментор, супервизор, всички тия хора са в Нова Зеландия. Аз работя с тях и изключително сериозно се отнасям към етиката на тая професия. Не аз следят етиката на коучингата и аз я само следя. За да е така, да. Преди да започнеш да учиш ти самата как да се минава по-леко през промяната и да започнеш на другите да даваш съвети за това. Лесно ли минавате вие през промяната в живота си? Въобще, аз самата много трудно минавам и въобще не искам да променям нищо. И вече стига до там, че просто се случват нещата без моето желание и се променя нещо и трябва да някакси да мина през него. Ами аз лично да, би казала. Особено в професионално отношение нямам никакъв проблем да сменям доста рязко и с остър завой професията Браво си. Те. Това ми е... Даже ми е влюбено и ми харесва. Защото пък не може цял живот едно и също. Не трябва според мен това момент... е криза и стрес голям. За мен, може би за теб не е така, но мисля, че малко хора са като Наталия. Да, ами криза е ние през кризите и израстваме. Кризата не е толкова лошо нещо, защото всъщност ние за да израстем трябва да има някакъв конфликт в живота, някакво противоречие. Оттам си взимаме своите уроци. Затова нали, реших да съм кор за промяна. Аз лично на всеки 2 години, грубо казано, нещо се случва в живота. Ми, което ме кара да променя нещата, които правя, понякога много сериозни промени и аз си оставам тази, която съм, но се адаптирам към това, което трябва да върша. Сега искам тази промяна с коучинга да се задържи по-дълго. Това е нещо, към което аз се стремя от години, просто заради разни външни обстоятелства. Да. Можеш като започнеш да дойдеш да дадеш публично няколко съвета за зрителите ни, които минават през промяната. Предстои ти в Банско да отидеш да позабавляваш хората. Да, в Банско ми почнаха зимните курорти. Вече мои колеги ходиха там и казаха, че публиката е много добра, много приятна, добре реагира на шеги. Много се вълнувам. В края на месеца Супер. Ще ходя, да. Да, малко. Надя Брайт като комедиант. Чудесно. Даля, как се запознахте двете? Покрай котките ли? Жената с котка и... По-точно покрай Катарака Румен се запознахме. Надя беше намерила неговата страница и мисля, че за първ път ми писа всъщност онлайн се запознахме, за първ път във Фейсбук. След това на едно котешко изложение в музея Земята и хората дойде, запознахме се наживо, изпушихме по една цигара, харесахме се общо взето. И да, след това нашето приятелство продължи предимно по вечери. Ние двете много обичаме да ядем, основно месо. Заметаме. Да, заметаме, ако обичате и вие да пиете, чудесно идвам. Обичаме, да, обичаме. Добре, като каза Земята и хората, сега май пак предстои. Да, 12-13 ноември ще има отново котешко изложение, ще бъдат представени най-различни породи котки, ще има лекции относно различните породи, за да може всяко семейство да избере дали тази порода е подходяща за техния начин на живот или не. И аз ще бъда с Катарака Румен, част от програмата. Ще направим една сказка на тема житие и битие грешного Румена. Историята на една жива легенда.
и ще разкажа как се случи. Добре, дано всичко мине по мек и масло, нека така кажем, защото Румен май понякога не е. Аз като казвам, аз и Румен ще направим, това понякога включва само мен. Да, разбре, да, онова говорене с множеството. Да. Сега виждаме една реклама, след това сте капитани в куиза. Супер. Не разчитайте на отборите, много само да ви ние затваряхме идея, аз станете да сме един отбор, останете да са другия. Да. Знаеш ли, че не е лошо? Да, много е красиво. Вие двете сте един отбор, да. Другите да са... Айде. Сега ще го обсъдим. Давайте реклама. Да, те са добри.